Тетем и генерал Румен Радев. Все е по-възможна номинация за президентските избори на левицата и част от партиите в центъра. Това стана ясно от думите на Георги Първанов, който беше гост на Здравей България тази сутрин. Генералът, който оглавяваше военно-въздушните сили, подаде оставка преди два дни. Първанов предположи, че премиерът Бойко Борисов вече е в кампания за президентските избори. По отношение на кандидатурата на генерал Румен Радев, лидерът на АБВ се похвали със стратегическо мислене. Може би още 2007 година, когато съм направил генерал Радев, съм го издигнал в това звание, съм си представил, че той може да бъде бъдещ президент. Това в кръга на шегата. Вие го направихте генерал? Аз го направих генерал. Георги Първанов добави, че реакцията на премиера Бойко Борисов към подобна номинация издава притеснение. Вчерашното му изказване, гневно изказване, издава страх точно такъв тип кандидатура. Тезата на АБВ по време на президентските избори на левицата и на десницата не им трябват партийни кандидатури, а обединителни за нацията имена в тези смутни времена. Какъвто бившия шеф на военно-въздушните сили би могъл да бъде. Той е генерал на духа. Той не е генерал просто така от службата. Кого го сравнявате за втори път? Ами, досетете се. Има едни такива измислени генерали в българската политика. Бойко Борисов, който впрочем също е генерал, нали не бъркам? Той би трябвало по новата схема да бъде главен комисар. Защото в МВР има друга схема, друга йерархия. И допусна, че премиерът вече е в кампания за изборите. Борисов си прави кампания. Аз мога да преценя кое от нещата влизат в правомощията, в ангажиментите на премиера и кое е част от пиар кампанията на вчерашното събитие, когато за по-малко 12 часа свикаха военните, за да може господин Борисов да мине пред военния строй. Подкрепата на футболни клубове носи гласове на изборите, добави още Георги Първанов, и отклони внушенията, че АБВ ръководи диалога вляво за кандидат президентската номинация. Бившият президент обясни, че има самочувствието на успешен държавен глава и е склонен да отстъпи крачка назад, за да се постигне обединителен вариант за левицата на изборите. Междувременно във Facebook статус на страницата си, генерал Радев обяви, че няма право да дава изявление, защото все още е действащ генерал от българската армия. Готов е да отговаря на всички въпроси, след като президентът издаде указ за освобождаването му.